Продължаваме с поредицата ни на Майнкрафт, като трябва трети епизод да търсим лисици. Не ми се вярва, че ще намерим, защото миналите не намерихме, а сега пък да намерим. Не ми се вярва, но както и да е. Значи сега, ето тази ми е къщичката, ето тук. Това ми е къщичката. Сега се надявам, да, пак е тук това селянче. Ма не, това не ти е къща, бе. Който е гледал миналите видеа, знае, че това селянче е постоянно тук. Невъзможен си, бе, невъзможен си селянине. Тъпо селянче. Добре, хора. Аз отивам да търся лисицата. Колко късмет ще бъде този епизод да го намерим, разбирате ли? Просто толкова много време търся тази лисица. Цели 2 епизода, това е третия епизод, в който търся тази лисица. И продължаваме с поредицата си. Поредицата ми оцелявам с 3 живота. Надявам се тази поредица да ви е интересна, защото аз почвам и в стила Brainrot да снимам. Който му харесва да снимам на Майнкрафт, да ми напише долу в коментарите. Много ви благодаря, че в рамките на 1 час направихме 32 гледания. Много ви благодаря за всички, които ми гледате видеята. И да. Значи в тази гора съм проверявал, обаче ми ще пак да проверя. Аз допреди малко качвах още видеа. Качил съм още 2 видеа. Който не ги гледам, може да ги гледам. Те са същите по тази тема оцеляване с 3 живота. Първо, второ, трето, четвърто. Това ми е петото ми. Пети епизод. Да, за трети епизод вече търсим лисици. 2 от епизодите, един строяхме къща, другия оцелявахме. В другите 3 търсим лисица. Не знам, просто такава ми е задачата. Сега да ми скочи от някъде вън. Колко гадно ще е хора да умра. Ето реално такава е пред... О, не, казах ви. Сега ще ми скочи от някъде вълката. Ето. Хора. Тая гора е пълна с вълци. Хора, тази гора е пълна с вълци. Аз вече не знам къде може да има вълк, къде не може. Те всеки момент ще ме преследват. Защото нали знаем как вървят нещата. Ако не ги нахрани, ще гонят. Буквално навсякъде има вълци тук. А това там вълк ли беше? Хора, аз като ви казвам, че има толкова много вълци тук, не знам защо изобщо дойдох в тази гора. Ево тук, така. Не трябва да падаме в никакъв случай. Така че... Добре, хора, изписват ми някакви игри тук, някакви работи. Ах, боже. Много вълци, много нещо има тук в тази гора, бе. Аз трябва някак се да ги мина на тях, но не мога. Хора, няма ли? Що няма вълци тук някъде? Има и лисица? Някъде тук би трябвало да има лисица. Някъде тук би трябвало да има. Аз се махам, защото си знам, че тук има. Всякъде в този район. Особено. Тяхме цяла глудница вълци. Махам се. А лисиците нещо могат ли да направят, ако не са нахранени всъщност? Не го знам това. Добре. Айде да видим. Крава. Какво прави тази крава в гората? Да ги знам. Разкарай се.
Добре, хора. Не мога да намеря. Разбирате, не мога да намеря лисица. Нужна игра да намерих лисица. Къде са спалнати в този момент лисиците? Мале, и този епизод няма намерим лисица. Стига, не мога ми го кажете. Което означава, че ще направим още един епизод, ако не намеря лисица. Ужас, хора. Това е нечовешко. Ужасно е, това е ужасно. Пик. Прасе. Това е ужасно, разбирате ли? Прасе намирам, крава намирам, вълк намирам, само лисица не мога. И кокошки съм виждал. Само лисицата няма. Реално аз прекусих цялата гора. И нямаше лисица. Цялата гора я прекусих, нямаше лисица. Адекватно ли е? Аз мисля, че не. Просто не е адекватно това. Това не е адекватно. Хора, май още един епизод. Ще правим търсене на лисици. Това е невъзможно. Или просто ще се откажем и няма да ги търсим. Това са двата варианта. Хора, всичко се брои. Намираме някаква лисица от някъде. Дори без да я взимаме. Нещо. Става кошка. Добре бе, хора, толкова ли е невъзможно да се намери лисица? Знам, че лисицата е рядка, пък толкова рядка дори не съм знаел, че може да е. Тук някъде видях нещо. Това оранжевкото мърда ли са? Не, добре. Добре бе, хора, какъв е шанса? Аз ли съм най-големия? Какво направих? Хора, нещо направих. Не знам. Нещо става. Добре, няма явно. Няма лисица. Колкото и да се мъчи, то няма лисица. Къде трябва да я търся? Обяснете ми къде трябва да я търся тази тъпа лисица. Хора, няма я. Разбирате ли? Няма я лисицата. Ако някой е виждал лисицата, просто да ми напише в коментарите. Аз съм виждал само на креатив. Иначе такъв на оцеляване така да видео не съм виждал. О, хора, няма никъде лисица за Бога. Какво става? Що няма лисици? Тази игра нещо се подиграва с мене. Нещо се подиграва. То ще бъде постижение да си стигнем и до селото някак. Хора, не мога да го намеря. Разбирате ли? Не мога да го намеря. Не мога да намеря една лисица. О, не. Не. Аз не мога да си намеря селото. Хора. Аз съм Добре, давам насам просто. Давам насам. И стане ли нощ, ще ме убият. Това е друг въпрос сега. Надяваме се да си намерим селото. То пак не се самоубия като миналите видеа. Ето се убивам. И отиваме там в селото. Директно и това е. Хайде. Айде малко първо ще се пробвам така да си го намеря. Къде тя? Но ще самоубия иначе ако не намеря. Хора, вижте, огромна е тая гора. И аз я претърсих и няма лисица. Адекватно. Още мисля, че ме е спалнало на хубаво място.
Не убивам. Си меса нямам нищо. Готово, умеряхме. Зрение на появата е ред. Добре, спалнаме вътре в следното. Това ще бъде от мене за днес. Мисля, че си направихме поне да дойдам до седмицата, но още един епизод ще има за лисиците. Това е просто. Чао на всички и не забравяйте да се абонирате!